Един френски президент преди години беше казал, че всъщност всяка криза започва от духа и всяка останала криза, било в икономика, било в отбранителна способност или в нещо друго, е следствие на кризата на духа. Аз изповядвам тази максима и смятам, че това, което може да ни помогне да преодолеем кризата, в която се намира нашия град, е именно развитието на духовността и на културата. Това е, което всъщност създава местната идентичност, обединява ни като хора и съответно е мотивът да бъдем част от живота на този град, на тази община, т.е. нещото, което задържа хората тук. Вярвам го искрено и през годините всъщност винаги сме работили в тази посока. Може би по така старите помнят, че Фонд Култура се роди именно в такъв дебат, когато преди, не знам, това беше 2003 или 2004 година, когато се търсеше някакъв начин за подкрепа на всичко, цялото това многообразие всъщност, което града може да създаде като културен продукт. Нашата посока и нашата визия е точно с тази цел. Всъщност да създаваме повече културни пространства, повече възможност за културни инициативи и да, така да, повече възможност за изява. По принцип сме за увеличаване на средствата за култура, за премахване на непрозрачните форми за финансиране, като Русеград на свободния дух, и за подкрепа на всички ония важни сектори на културата, които съставляват като цяло. Нали? Както официалните институции, като опера, театър, куклен театър, така и читалищата с тяхната самодейност, така и всъщност това, което правят неправителствените организации, личностите и това и всички творци всъщност в Русе. За нас е цел да създадем поредица от събития, които да направят Русе уникален. Нали, в момента имаме реално погледнато едно, тежко да го кажем, събитие като Мартенски музикални дни, което ни позиционира в националната карта. За мен изключително важно е да се върнем в славата на столица на джаза. Това сме го говорили на много места. Изключително важно е да има силни фестивали и силни събития, които се надявам да бъдат оформени на база на дискусията в културната общност, така че Русе всеки месец да бъде столица на нещо, нали, да има топ събития. Всъщност това, което убива русенската култура според мен, е сивотата и така минималистичните цели, които си поставяме. Другото, което за мен е така изключително неправилно като управленско решение, е да се така наливат ресурси, и то сериозни ресурси, в събития, които са еднократни, свързани предимно с външни изпълнители и творци. И това е за сметка всъщност на възможността множество русенски творци да се изявяват и да създават културен продукт. Това съвсем накратко като увод, тъй като, нали, не желаят срещата да бъде в формат четене на програми и монолози. Да дам думата на Иво Пазарджиев също за няколко встъпителни слова и да преминем към един разговор, който за мен ще бъде изключително полезен, сигурен съм. Благодаря, изключително ми е приятно да бъда във вашата компания в този момент. Много може да се каже за културата в Русе. Може да прозвучи като клише, но културата действително си е една сериозна част от живота на нашия град, от това, което го прави смислен, от това, което го прави симпатичен за тая част от хората, които имат потребност действително от култура. Пред изтеклия мандат на Общинския съвет беше в тежко време за културата, когато имаше COVID-криза, войната в Украина, инфлацията, особено COVID-а удари по културата изключително много. Липсата на възможност за масови събирания, за репетиции, за
ако щеш, изложби, театри, каквото иде, нали, за повече хора на едно място, предпостави културата да изживее един много тежък момент и действително да устои. И може би много хора тогава осъзнаха необходимостта им от културни събития, от това, когато бяха затворени в къщи и им се наложи да живеят сами със себе си, усетиха необходимост от това да бъдат сред други, сред хора, които да дадат някаква наслада на душата. По всякакъв начин сме се опитвали в този мандат да подкрепяме стойностните културни събития. Предлагали сме в приемане на бюджетите за тези 4 години, както за дейност на пенсионерските клубове, които също са насочени изключително в посока култура, така и за различни културни институти. С много от вас сме разговаряли и сме действали действително в правилната посока. Но аз това, което мога да кажа, че не съм бил доволен от нашата работа, е, че сме работили на парче. Не съм усещал ясна концепция, която общината и общинския съвет да има на тема култура и тя да се следва и да има една последователност на нашите действия. Да, епизодично финансираме едно събитие, финансираме второ, имаме усещане, че сме направили нещо. По друг начин лично аз си представям нещата, именно с Обществения съвет по култура, да се преценява календара, да има, освен това събитие, за което Искрен Веселинов спомена за Мартински музикални, да има още няколко ежегодни събития, които да се знае, че се провеждат в нашия град. И действително те да бъдат така стълба на културните събития. Подкрепили сме и читалищната дейност, подкрепили сме и различни малки творци, като сме ги насочили към програмите, които са ежегодните, в които се кандидатства за финансиране за малки културни проекти. Те са изключително ценни именно за подрастващи, за хора, които те първа навлизат и правят първите си стъпки, да получат някакво, така мога да кажа, не толкова символично, но едно финансиране, което действително да им помогне за да навлязат в културния живот на града. Но, пак казвам, трябва една по-сериозна стратегия и по-сериозна визия за управлението на това. И аз разчитам действително в днешния разговор с вас, по-скоро ние да си водим записки, за да можем следващите 4 години като общински съветници, дай Боже, като кмет господин Веселинов, да следваме всичко, което сме се говорили. Разбира се, тази среща няма да е последна, което се надявам. Благодаря. Да, трябва да има събития, но трябва да излезем от клишето. Според мен, аз много се радвам, че и бях изключително радостен, когато се зачеркнаха от културната карта на града неща като пясъчни фигури, като ледени фигури, но за сметка на това ми се натресоха неща като, примерно, ето тук, така даже съм си го записал, торта гараж. Значи за мен ето е абсолютно непонятно, както е непонятно тази гигантска жаба, която е плесната в парка. Не знам дали въобще е минавал на някакъв съвет, културен и т.н. Не знам също така каква е ползата за града от фестивала Маска, където всичкото и нещо струва пари, струва някакъв ресурс. И в същото време ние много сме говорили с Иво и с Искрен по въпроса за това как да възстановим Русе като столица на джаза. И аз много пъти съм казвал какви са средствата, които трябват. И във всичко случай ние сме стигали до извода, че с 18 или 20 хиляди лева отпуснати от страна на общината, няма как да стане това събитие и да си върнем славата. В същото време съм направил една малка сметка и съм видял колко пари се харчат за някакви странни проекти, включително този проект, който аз присъствах на общественото обсъждане на бюджета за тази година, който по различни причини, защото нямаше бюджет страната, се гласува в началото на септември, мисля, че беше. Да, да. На 11 септември и там с учудване видях едно перо от 880 хиляди лева за
Sport for Green Deal. Окей, всичко е хубаво, някаква, нали, външно финансиране и т.н. Но дали, примерно, не могат да бъдат насочени усилията на общината и правенето на проекти върху неща, които, примерно, са свързани с културата? Аз също така не мога да разбера защо на всички събития, които са общоградски, се харчат пари за, както каза Искрен, за външни артисти, при положение, че това би стимулирало нашите изпълнители. Не мога да проумея, също многократно съм го дискутирал това нещо и предполагам, че ще подкрепите това, което ще кажа. Ние имаме едно музикално училище, което е на 20 метра от центъра на града, и там, вместо да има една постоянна сцена и тези деца да имат възможност да се изявяват, те нямат поле за изява. В града има 1250 деца, обхванати в формите, които са свързани с центъра за работа с деца. Те нямат изява. Аз с огромна радост открих, когато направихме един концерт с джаз синдиката и бяхме поканени Freedom, се събра страхотно много народ, които се радваха на тези деца, и предполагам, че всички форми, които примерно могат да бъдат изкарани на открито, това ще бъде радост за русенци, а не примерно такива измукани от пръста неща като Нана и разни други такива изпълнители, неизвестни от преди 30 години, забравени всъщност. Някак си нещата не ми кореспондират. И според мен това, което примерно трябва да, от което има нужда нашия град, е хората от всички сфери на културата някак си да направим нещо като група за натиск, да даваме идеи на бъдещия кмет, както и на хората от Общинския съвет, и в същото време да си отстояваме идеите, които примерно смятаме, че са добри за града. Понеже всъщност темата с улица на занятите и изобщо етнографско селище я вдигнах аз далечната 2007 година, но идеята беше тя да се случи в района на Басарловския манастир, да бъде интегрирана с Червен, там Пломието, другите забележителности, Ивановски скални църкви и прочее, т.е. да създадем един такъв културен продукт, който там е място. Нали, да е примамлив за туристите. Доколкото сме обсъждали нещо да има на Кея, то по-скоро беше стария градски бит, нали, в, нали, от златните години на Руси, на Русчук на практика. Нали, нещо, че би могло такова да има, но точно улица на занятите звучи малко провинциално така за град като нашия. Доста. Ами, заповядайте. По отношение на изявата на младите и новата визия на музикалното, това се роди с един общо взето спонтанен концерт, който се получил голям концерт от общината. Използвахме построената сцена и всички участници видяхме как изкуството директно отиде при хората, при децата, които, нали, никога или рядко са чували за класическа музика или са виждали подобни изпълнения, защото трудно, знаете, малките деца от техникумите ще влязат в някоя концертна зала. И нашата идея с ръководство на училището е да просто да имаме сцена. Наша ще бъде задачата да подготвяме атрактивна програма, различни програми за различни концерти, дори големите концерти на училището да бъдат изнесени навън, където хората, самите деца, да, даже ще е хубаво, ако могат да бъдат изнесени и в кварталите, да има някакъв тип духовен живот и там. Да. Това е общо взето, което желаем. Ами, изцяло съм съмишник на тази идея. По принцип, за мен трябва да има наистина, как да кажа, масов достъп всъщност до културата. Ние си говорихме при среща с учителите, че примерно едни деца от, да речем, едно крайно училище в Здравец Исток, никога няма да могат да бъдат организирани за системно посещение, нали, на културни институти. На 5 октомври се видя точно обратното. Деца, които никога не са виждали подобни неща, събраха се, напълниха площада и отзвука беше наистина голям. Дори не бяхме толкова добре подготвени, защото концертът се организира в рамките на 2 седмици и трябваше да бъде пред доходното здание, там имаше някакво представление и случайно попаднахме на голямата сцена, където видяхме всички и всички се убедиха, че големите концерти на музикалното трябва да са Големи. Да са големи. Открито, да.